със съдействието на Palms Royal София. Манджи Пянджи. Днес, мили мои, на гости в Свободен достъп е един от любимите ми поп-изпълнители. Това е Борис Илиев, който страшно много обичам и който много неща има да разказва за българската поп-музика и за това в какво състояние тя се намира в момента. Може да разказва своите истории с изключително, как да кажа, вълнуващия си глас. Гледайте Борис Илиев в Свободен достъп. Как се запали да станеш артист, като си бил футболист също? Футболист бях доста запален. Аз и все още гледам футбол. Така, и играеш футбол и на мачове? Време на време, да, с приятели. Не съм стигал до професионален футбол и някакви по-сериозни неща. Просто се бях отдал много време и много години на спорта, за което съм благодарен на себе си, защото аз на много такава възраст вече по-сериозна спрямо така, специално за спорта и за футбола. Тя беше малко по-напред в годините. Но пък е готино човек да открива такива неща в себе си и да експериментира със себе си, да открива нови светове, нови хора, нови приятели. До ден днешен имам толкова верни приятели от спорта, така че не съжалявам за това нещо. А музиката, това е нещо, което от много малки всички го имаме в себе си и сме искали. Вярвам, че така се е случило и с мен. Вярвам, че съм направил тази крачка в правилното време, тъй като аз така на по-крехката си възраст работих с музиканти и изпълнители, но пък по-сериозно започнахме заедно и то благодарение на тебе и на Светлио. И на още един човек, на Анджело, наш много близък приятел. Точно така. Тогава колко истории имаме, просто... Страхотни, да. Значи, като се сета как съм бягала заради тебе по стълбите от смях, защото не мога да седа на сцената. Аз те гонех, да, защото... Гониш ме, ела да изпееш песента, аз не мога да се събера. Да. Много е забавно. Това са една от забавните страни на нашата работа, защото пък никой не знае точно за какво се смееме, нали? Но има моменти, в които изглеждаме много весели на сцената. Да, случвало се доста пъти. Ама това, защото съм се лигавен. Значи искам, дами и господа, да ви кажа, че Боби, като се разлигави някой път, кара музикант-пианиста да свири една циркова мелодийка и вика почва фокус. И викам казва почвам фокуси. То не можеш да стоиш сериозен някой път, но в следващия момент изпяваш някоя песен, която докосва душата и сърцето и всички ревем. Трябва ли да мине през тебе това, което пееш? Дали е твоя песен, дали не е твоя, защото ние пеем и наши, и не само наши. Трябва ли да го изчувстваш, да мине през тебе, да го емоционално да го изживееш, за да можеш да въздействаш по този начин на хората? Ами да, ако не обичаш и не харесваш дадена песен и даден стил, който най-много обичаш да пееш и да твориш изобщо, не мисля, че музиката на първо място трябва да се усеща с душа и с сърце. Естествено, че трябва да мине през тебе, защото тази емоция предаваш все пак на сцената и е много важно това нещо да се случва. Ако не можеш да го усетиш, честно казано, по-добре е да не се занимаваш с това нещо. Ама има ли такива артисти, които виждаш, че не го усещат, но се занимават? Не искам да ги коментирам, но има със сигурност. И сме си го говорили много пъти и сме го коментирали. За съжаление има хора, които просто са там, защото искат да бъдат там, но не защото искат да усетят музиката, искат да усетят емоцията на всичко това и нямам представа. По-скоро и глазни популярността ли? По-скоро да. Докато аз, честно казано, толкова не гоня популярност и не съм никога бил, как да кажа, нахъсан, може би е правилната дума, да съм супер голямата звезда, да сме много популярни, да навсякъде да ни разпознават и така нататък, защото това нещо много тежи. Хубаво е, разбира се, защото в крайна сметка ние работим и правим на високо ниво нещата и както знаеш и аз и ти и хората около нас работиме с много добри музиканти, да не кажа с едни от най-добрите в България.
Факт. Нали, хора, които са ни се доверили в крайна сметка и са видяли в нас неща, които са много важни. Ако един музикант не види сериозност в теб и професионализъм и желание за работа и отдаденост, не мисля, че ще искат да се занимават и да работят с такива хора, пък в крайна сметка без тези хора, които са в студията, хората, които са до нас на сцената, без този екип сме за никъде всички музиканти. Затова и аз работя по този начин. Винаги съм с музиканти на живо, винаги съм с екип, с хора. Първо е по-забавно, по-смислено е според мен и е по-хубаво. Особено като сме били пък на участие заедно, тогава е било наистина уникално и незабравимо. Сега, в годините, знаеш, говорили сме си го много пъти, всеки тръгва по свой път, но пък хубавото е на това, че не се разделяме и все още сме заедно. Писал си песни за мен, текстове, съветваме се винаги един друг, което е наистина страхотно. Вярваш ли, че един артист, примерно певец, може абсолютно сам да си направи кариерата, да си стигне? Нали, в България има такива неща, които говорят, той сам се е направил, той сам се е изградил. Точно това ти казах, че без хората, които са и зад тон режисьорския пулт на едно студио, без аранжорите, които се занимават с това нещо, ти наистина не можеш нищо да направиш. Без текстописците, без хората, които им тече правилна мисълта и могат да напишат текст за... Ето, давам ти пример. На мене ми е било винаги много трудно да казвам своите мисли в текстове на песни. Мога да го правя, но в по-бавни песни. Не ми тече мисълта да мога да пишем текстове за моя бърза музика, за което съм се доверял и на теб. Доверял съм си на Прея, доверял съм си на Пепи Рангел, с който работиме, на Иван Йорданов Чери, на много хора, с които бачкаме до ден днешен. Просто има си хора за абсолютно всичко. Така трябва да бъде, така се работи и навсякъде. И за мен това е правилно. Ако ти нямаш екип зад себе си, който вярва в теб и хора, с които да работиш, не мисля, че могат да се получат нещата, на който и да е. Много е грозно и според мен не е окей и и обидно не звучи добре за артисти, които казват, че сами са постигнали някакви неща изобщо на българската сцена. Защото ако тръгнем да изхождаме оттам, знаеш, че най-големите ни звезди в предишните години, всичките са станали толкова популярни благодарение на големите композитори, на големите автори на стихове, защото на времето се пише музика по стихове. Кое ти липсва от това време? В смисъл, кое в музиката, разбира се? Ами това ми липсва. Да се пише музика, както се е писала на времето. Лириката липсва, твърде много пошлост, много неща, които не сме първите и последните, които ще ги коментираме. Те не са само в България така нещата, те са в световен мащаб. Ако щеш, кажи ми коя е следващата Уитни Хюстън, кажи ми кой е следващия Джордж Майкъл, следващия Майкъл Джексън. Има наистина, но за съжаление за много кратко време се задържат, правят един пик в своята кариера, след това този пик някакси престава да е толкова на високо ниво, започват да се занимават с други неща, да продуцират, което няма лошо, разбира се. Хубаво е, защото пък те продуцират и по-млади артисти, обръщат внимание, нещо, което пък в България не се случва. Има нужда един изпълнител, който е с голям опит, защо да не даде съвет на някой по-млад, как да изглежда на сцена, да кажем, какво сценично поведение да има, каква музика, по какъв начин да се изпее. Дори песен да го подари. Да, песен да се направи, с какви хора, как се работи. Това са неща, които на Запад ги има и хората там се съветват.
Докато тук е много трудно, защото тук сме се разделили на едни групи хора. В българската музика има толкова много групи от хора, които са си отделно, а не трябва да е така. Трябва всичко да е, в крайна сметка, музиката е за хората, пее се за любовта, пее се за хубави неща. Музиката е изразяването на всеки един човек, да душевно. Не трябва да има такова отделение, дори в жанровете, ако трябва да сме честни. Ние с теб имаме приятели и в поп-фолк жанра, много близки приятели, и в рок-музиката, и в поп-музиката. Аз не го крия това нещо, напротив, имам колеги, които правят много красива музика и в други жанрове. Харесвам тяхното творчество, естествено. Работили сме с много такива на всеобщи събития. Партията има толкова готино отношение спрямо нас. Аз съм оставал винаги много приятно изненадан от тях, въпреки че наистина са хора с доказали си имена, изобщо големи имена са на сцената. Докато при нас има малко така една дистанция, която се спазва. Не мога да разбера защо го има и не трябва да го има. В крайна сметка, живота ни трябва да го живеем, да се забавляваме, да се радваме на общите ни срещи, общите ни участия. Естествено, да, разбира се, това е страхотно. Това, което казваш, звучи по някакъв начин така. Поп-фолк изпълнителите уважават повече поп-изпълнителите, колкото те се уважават помежду си. Да, аз дори съм разговарял с доста сериозни имена, които пък си мислят, че ние се уважаваме в нашия бранш много повече, отколкото те в техния, което не е така. При тях има малко по-голяма връзка между изпълнителите, между композиторите, между режисьорите, между това имат едни приятелствени, много готини симбиози, които при нас също ги има, но ги има в екипите, с които ние си работим, хората, с които работим, познаваме. Сме си пак един отделен кръг. Ние сме си направо сектичка. Да. Шаблон се, разбира се, да бъда политкоректно. Да. И така, това е странното в нашия бизнес, но надявам се, че всички са живи и здрави да правят хубава музика. А достатъчно ли е популяризирана новата българска музика? Това е болна тема, много, много сериозна последните години. Сега, ако кажа, че не се дава поле за изява на нова музика, дава се, но недостатъчно, защото има медийно влияние, което не е окей също да го има по такъв начин. В България има безумно много талантливи изпълнители, артисти, не само в музиката, и в киното, и в театрите. Забелязвам в много от предаванията ти пожелавам в това предаване наистина да каните хора, които не са толкова често канени, защото аз забелязвам последните години в повечето подкасти и предавания се въртат между 20 и 30 човека, които са едни и същи навсякъде, постоянно. Нямам нищо против, с повече сме супер близки приятели, познати и колеги, но е хубаво да се дава поле за изява и на нови, на млади, на талантливи хора, по-различни, защото по този начин и културата се влияе с нови, свежи идеи. Имам примерно приятели, които казват, тук зациклиха малко нещата, културата ни еди какво си. Да, културата е такава, защото просто не се дава свобода на тази култура достатъчно. Трябва да се дава свобода на културата. Конкуренцията ражда качество, а когато няма конкуренция, то си едно и също и си седи на едно ниво. Да, така е. Трябва да има повече артисти да се борят и много е важно, в медиите трябва да присъства повече българска музика. Нещо, което беше подхванато преди години за квотите и за българската музика. За мен това е правилно нещо, което всички артисти изискват от медиите. Аз също изисквам такова нещо и всички нормални хора биха изисквали такова нещо. Една Румъния, да кажем, виж, техните артисти имат доста голям брой артисти, които са наистина много световно популярни и известни, и въртяни и така нататък, но според мен те имат правилен начин на продуциране, правилен начин на показване на един продукт изобщо краен, налагане на този продукт в собствена си държава, за да стане хитов и в Европа, и на Запад и така нататък. Ами ето ти го каза много правилно. Държавата по много правилен начин налага
тази музика. Ако румънците не бяха станали звезди в собствената си държава толкова популярни, те нямаше да пробият и световно. Докато тук, нали, колкото и да са ни страхотни изпълнителите, които имаме, нали, на как да кажа, най-популярните ни изпълнители, те не са от вчера и от днес. И тук виждам тенденция, че има налагане на млади артисти от различни компании големи, които... Колко различни компании имаме, Боби? Нямаме много, но имаме няколко, които виждам, че правят музика с западни композитори, опитват се да правят музика, която може да излезе извън страната, нали, песни и музика, които са изцяло на английски език, защото той е най-разпространен световно. И това е съвсем нормално, както и румънците. Тяхната музика също на английски. Да, всичките текстове са на английски. Въпреки че на Озон не съм много сигурен дали Озон ли беше групата. Дадено, например, Ина, която е световно известна. Озон обаче, които са на румънски, които станаха пак много популярни, не са на английски. Ина, да, тя вече там отделена сензация е наистина много голяма. Но да, опитваме се, но не това е въпросът. Въпросът е, че имаме много музика, която още не може да види бял свят в нашата си държава. Не говориме тук за некачествена музика или нещо, което не е изпято добре, не е направено добре и така нататък. Говорим за музика, която наистина се прави и се работи от много големи професионалисти. И за мен тази музика трябва да бъде по-често налагана и повече налагана в ефира, на телевизиите, на радията, защото без медийното присъствие ние няма да може да бъдем това, което сме. Някой ще ти каже, тук ще каже глупости, както сме чели по интернет, казват парчето, като го пуснеш в YouTube, толкова е хубаво, ще си достигне само до аудиторията. За мен това абсолютно не е вярно, но ти какво мислиш? По-правилно е да се пуска повече в радиоефирите и в телевизионните предавания и да се пускат повече и различни изпълнители. Защото наистина има много талантливи хора, които излизат от форматите. Ако щеш, знаеш моето мнение, формати са нещо страхотно за хора, които тепърва навлизат в музикалния бизнес, тепърва търсят връзката с музикантите, познанството на бизнеса и на начин на работа. Наистина са много хубави, но какво става с тези хора, които останат вече за предаванията? Не знам колко човека са, по 10 ли са, или може би повече. Оттам излизат може би 1-2 по-така, даже и не винаги финалистите са толкова силни като артисти напред във времето. Много пъти полуфиналисти и хора, които дори до полуфинали не са стигали, намирайки правилния начин, нали, се популяризират повече и правят повече музика. Защото им се дава възможност по един и друг начин. Без гръб не може. Със сигурност. Прекъсвам те за секунда, защото сега Светлю ще каже на мен, не знам дали ще успее да ме изненада, но вас със сигурност 3 неща, които не знаем за Борис Илиев. Здравейте, дами и господа! Аз съм Светли от Expose и се намирам в страхотното място Palms Royal Poker Room. Днес на гости обаче ни е един супер як пич и много мой близък приятел, Борис Илиев. Много готин певец. Обаче има само 3 неща за него, които по никакъв начин не сте чували. Борис Илиев, освен прекрасен певец, се оказва и личност с много интересни тайни. Първата, която ще ви споделя, е огромната му любов към спортния риболов. Боби до такава степен е привърженик на тази дейност, че разполага с огромен комплект риболовно оборудване. С тези негови способности спокойно може да бъде и национален играч в тази дисциплина. Друга тайна около Борис Илиев е, че е голям почитател на рап музиката. Като малък дори е имал прякор – Боби Рапа. Нещо повече, има и записана рап песен, която за сега е достояние само на личния му архив. Ако се чудите как си почива нашият гост, сега ще ви разкрия. Борис има навика да събира огромен брой приятели на къщата му извън София и да си правят незабравими купони. С много песни, придружени с разходки в природата и обилна здравословна храна.
нещо, което те е разтърсило емоционално и дори ти е казал, дори си помислила, няма да се занимавам повече, защото това е несправедливост. Или имало ли е нещо, което много те е разтърсило? Става ми е кофти, когато един клуб не може да напълни своя капацитет с нуждата им публика и хора. Независимо кой артист е. Дори има случаи с много големи имена, където трудно пълнат заведения, концертни зали, ако щеш. Това е нещо, което наистина може да демотивира един артист за определено време. След някакви участия, които примерно аз нещо не ми е харесало как се е получило, то не може всяко едно участие естествено да чувство да ти е като на Уембли, както много често си казваме с тебе. Всеки би искал да има такава аудитория и хора срещу себе си, но е много болно и е кофти, когато виждаш, че един творящ и готин истински артист, правещ хубава музика, трудно може да наложи тази музика, трудно може да я презентира на живо, не могат да се съберат хора на негово събитие. Това наистина е нещо, което може да те демотивира и на мене ми се е случвало да пея на места, където е имало по 20, 30, 40 човека, 50, да кажем максимум, което е малко наистина за един клуб. Няма да съм първи, няма да съм последния. Разбира се, имали сме партията, където всичко е било пълно, хората са в готино настроение, предразположени са за партии. Няма да забравя, имах една нова година в Плевен, която 2021, мисля, че зимата след пандемията точно. Това ми е може би една от най-хубавите нови години с около 400 човека имаше клуба, беше догоре пълен. Публиката от първата песен до последната не седнаха, не спряха да пеят. Програмите обикновено знаеш, че са ни по час и половина някъде. Аз винаги оставам повече в едно заведение или събитие, където сме поканени. Тогава не сме седнали, аз съм излезъл в 12 без 10, седнал съм в 2:30. В смисъл, толкова така емоция имаше. В този клуб ти си говориш за Дъмфис, много готино място, което имаше. Място, където често ходим и гостуваме. И им благодариме за това, че имаме възможност да гостуваме там. Наистина тази нова година беше уникална там. Искам да те питам нещо, обаче така като си говорим. Мислиш ли, че някой път, да речем, канят, искат самите клубове да направят разнообразие в програмата, но са наложили повече поп-фолк, да речем. И изведнъж канат артисти като теб или като нас и хората са странно реагират заради това. Не защото клуба, примерно, не е направил достатъчно реклама или не. Те очакват от тебе да пееш. И сега, това много клубове го направиха в София. Не само в София, в цяла България. Много заведения затвориха, за съжаление, които канеха изпълнители, които пеят предимно българска музика. Много пиано барове затвориха в цялата страна. Мога да ти дам пример с много градове, където сме ходили и сме гостували по много пъти в годината, примерно по 3-4-5 пъти в годината сме гостували. Това с концепциите е малко нож с две остриета, защото ако искаш да държиш, трудно е по принцип да се задържи една концепция в едно заведение. Няма да споменавам имена и клубове и градове, но са много, където примерно се правят микс партита, така наречените балкански партита, това си чисто по-фолк партита. Нали? И след това, да кажем, канат някои от големите поп-артисти, някои, които сме не толкова популярни и наложили имена и така нататък от българската музика. Хората се объркват, почва да се бърка аудиторията, каква аудитория всъщност гонят дадените управители, менеджери на заведенията, което също е грешка, но и тя ги разбирам, защото в крайна сметка едно нещо трябва да работи, трябва да върви. Не искам да правя деление на музиката, творчеството, музиката е едно, когато е хубава, качествена. Не мога да скрия, че имам и любими парчета от другия жанр,
на наши колеги, особено по-старите, знаеш, те работиха с огромни имена тогава в музиката и с Краси Гилмезов, и с Мариета Ангелова, и с такива, с Драганински, и въобще работиха с уникални композитори, с творци и текстописци. Имаше толкова смислена музика дори и в поп-фолка на времето. Тя остана и тази музика и до ден днешен, как да кажа, прави участията на много хора, изкарва още много пари на много хора тази стара музика, която на времето сега се връщат хората, слушат повече тази музика като че ли. Те не само и в България, виж, че в световен мащаб вече се правят ремейки и парчета се правят на толкова велики стари ретро парчета. Което значи, че хора имат нужда от това звучене. Имат нужда от старото звучене, не само в България. Не говориме тук за дали ще е фолк, дали ще е поп, говориме изобщо за световен мащаб. Хората правят новата музика, вече почти е ремейк на цялата стара музика, която бяха най-големите хитове едно време. Трябва да се върне лириката и смисъла в музиката, това е истината. Ако се даваше шанс на новите такива хубави български песни, те щяха да обогатят хората своят сигурно вкус. С една песен, ако я въртат един месец, както трябва да я въртат по едно радио, със сигурност ще се наложи много повече, отколкото ако я въртат, да кажем, за целия месец имаш 10 ротации и за целия месец да имаш 50 или 100 ротации. Съвсем по различен начин ще. Тя се слуша и се чува постоянно, навсякъде. В едно такси, когато се качиш, в заведение, в магазина, в който пазаруваш, тази музика звучи и се чува. По този начин хората, отивайки на дадено заведение, и казват: тази песен не знам, много ми харесва, защото са я слушали на още 5 места. Само че като се въртат определени хора и артисти по медиите и радията, някакси по-трудно се получават нещата. И после казват: то няма хубави песни. Да. А всъщност има хубави всъщност песни. Има и много талантливи хора, има и артисти, и има много хубава музика. Коя е любимата ти песен? От твоите, да речем. От моите не... Внимай, какво ще кажеш? Аз знаеш, че обичам баладите. Значи, аз ако ме питаш за моя любима балада, е баладата ми за теб, която беше първият ми така сингъл, който издадох. А пък иначе от бързите ми парчета е Аз или ти. Парчето, което ти ми написа. Това трябваше да започнеш. Парчето, което ти ми написа. Той има и бавна и бърза музика. Аз ти казвам, коя ми е любимо от бавната музика. Много е хубаво, много хубаво въздействаш, когато пееш бавните песни. И много често хората казват: като отидеш на клуб, искаме да слушаме бързи, а това не е така. И ние го знаем като артисти, защото знаем какво хората са ни искали, нали. Някой път даже си пял няколко 5-6 бавни песни една след друга и народа погодява. Да, то е важен фидбек, не искам да... Връзката между хората и артиста на сцената е много важна и да гледаш хората на какво реагират самата вечер. Много е важно да имаш екип, който може да импровизира, защото има колеги с една програма, която си метях, да изкарват си и тръгват. Аз не съм от този тип, нито пък ти, нито хората, с които работиме. Много е важно да може да се реагира на момента, да се импровизира. Може да си наредил в програмата да стартираш бързо с 5-6 готини парчета, обаче виждаш, че вече хората може да експериментираш, да изсвириш нещо на живо, да изсвирите нещо акустично, което много често ми се случва. Между другото, даже много често напоследък по събития хората повече стават да танцуват на по-бавна музика, отколкото на бързата музика. Някакси чувстват се по-комфортно, не мога да си го обясня с това. Тя е по-хубава, разбира се, за мен също ми е най-любима тая музика. Ние сме едни кахърни изпълнители. Да, но хората много реагират последно време, което много ме кефи, за което. Но и Васил Найденов беше казал, в едно интервю го слушах, той каза: разберете, българина обича лирична, бавна, драматична музика. Ние обичаме и не можеш Той е жив пример за това. И той е жив пример за това. Най-любимите песни на хората на Васил Найденов. Не, че бързите не са любими, напротив, скачат, танцуват. Но най-обичани негови са бавните, дори част от тези песни, които и аз също на мое участие пея доста песни на Васил Найденов. Наистина хората реагират по уникален начин и много им въздейства тая музика. Много им въздейства. Музиката, която ще остане завинаги в вечността. Ние в момента се бориме да оставим и ние такава, дори малка дирия и малка следа, но ще се радвам, ако можем да оставим и ние по една-две такива песни, примерно във времето и
в годините, музика, която ще се слуша и ще се оценява напред в годините. Разчувстваш ме, защото не мисля, че има артист, който обича това, което прави и да не иска да остави точно тая следа. Да, съвсем нормално е. В крайна сметка това е призванието на една такава професия, не само на изпълнителите, както и на, пак казвам, и на хората в театрите и в киното, да остават дира след себе си, да оставят роли, които са изиграни от тях по уникален начин, както са много велики актьори от американското кино, от нашето българското, което аз обожавам, знаеш. Знам, да. Толкова обичам Георги Парцалев, Тодор Колев, Велко Кънев, хора, които дори не са и сред нас. Толкова много филми съм изгледал български и знаеш колко пъти сме събирали какви ли не фрази от Ти ги знаеш половината фрази. Аз съм гледал наистина много българско кино и все още гледам и обожавам българското кино. Ето това е следа, нещо, което са оставили за следващите поколения, неща, на които ние много се радваме и се кефиме да гледаме и се усмихваме, забавляваме и така нататък. Много се радвам, че чрез този разговор дори на хора, защото аз те познавам, нали, не е лично за мен, но е много важно да се казва и да се показва това, защото когато човек те слуша отстрани, дори и аз, въпреки че те познавам, виждам как наистина при теб музиката не е само цел. Ти не го правиш, за да дразниш някой, който в интернет ще ти напише "Ей, къв си ти, бе". Ти го правиш, защото наистина имаш какво да споделиш и наистина искаш тази емоция да отиде до човека от среща. Ами виж какво, всеки един артист има своята аудитория, хората, които за всеки един има слънце на тази земя и има хора, които го обичат. Има хора, които не го харесват чак толкова, както мене, така и вас. И, нали, имате си ваша аудитория, всеки си има, нали, за всеки един човек така, има път, има хора, които го подкрепят и вижда смисъл в тази публика. Тя му дава смисъл и надежда и хъс. И е много важно това нещо, че сме го постигнали и го постигаме. И дай Боже да го постигаме още и в годините, защото аз съм 7-8 година на сцената, не мога да кажа, че имам толкова голям опит и, нали, въпреки че за това кратко време, от което така съм професионално на сцена, смея да твърда, че и с доста хора се запознах и с много хора, с които работя и въобще много светове различни и хора видях и срещнах и дай Боже да срещаме и занапред. Трябва ли да си озрял за сцената? Трябва. Аз започнах на 28-9 години вече по-сериозно да се занимавам с това да продуцирам музика, да направим нашия си лейбъл, да направим нашия си студио, да подбираме хора, с които да работим, да имаме изобщо възможност да избираш с кой да работиш. Трябва да си озрял. Аз на 20 години не познах толкова хора, колкото познавам в момента. И е съвсем нормално. Може би за това и не правих нищо, защото не се чувствах готов и комфортно, за да мога да работя, да снимам видеа, клипове, да се снимам, да правя моя музика, да продуцирам, въобще да имам цялата мисъл, да се свързвам с хора и така, с които може да работиш, разбира се. Да знаеш какво искаш да кажеш. Да. Трябва ли ти, за да излезне някоя песен, някой път, нали, говорим си често за това, че някои артисти пишат музика, нали, умеят, както ти каза, да пишат бавни текстове, песни за това текстове за бавни песни, други не умеят. Има артисти, които абсолютно изцяло се доверяват на автори. Да, както съм аз, примерно. Аз си признавам и съм казвал много пъти, че на мен не може този словореда, изобщо нещата в един текст как трябва да се наредат. Аз мога, ако имам готов текст или един-два текста, мога да ги напасна нещата така как искам да звучи и как ще ми е удобно да го изпея, как ще звучи хубаво, когато се изпее и така нататък. Това нещо мога да го направя, но той има много артисти, обаче има много артисти, които и се изчерпаха. Погледни назад в годините, повечето стари и велики песни са писани от писатели и хора, които пишеха стихове на времето. Mm-hmm. Малко са песните, които са си писали сами
самите артисти изпълнители. Даже на времето не си спомням дали някой... Даже Васил Найденов мисля, че точно беше казал, че някак от сорта на нещо от сорта беше, че едва ли не песен, която той е написал като музика и текст, не се е взимали толкова насериозно, защото не е тежал толкова като автор като авторитет. Мисля, че бях чула нещо такова. Боби, искам да те попитам нещо. Ако беше безсмъртен, какво би променил в себе си, какво би променил в света? Бих започнал да занимавам с нещата, с които занимавам сега от доста по-крехка възраст и със сигурност бих записал да мога да свиря на някакъв инструмент. Това е нещо, което много ме яд, че така, може би като малък не съм имал чак такова желание да свиря на нещо и както да се, как да ти кажа, да се изявявам на сцена. Примерно било много по-интересно, винаги съм си го представил, но пък никога не съм имал така хъз за инструмент, докато сега, примерно на тия години вече много ми се иска да мога да свира на пиано, някакви акорди, нещо, да си правя някакви дема вкъщи, имам толкова идеи в главата. То всеки има, обаче може би това е нещо, което бих променил в себе си. Да мога по-отрано да започна нещата, да мога да бъда и инструменталист, не само изпълнител. Така е, да, готино е. Винаги е по-готино да можеш да свириш. Сега да те питам, искаш ли да отидем малко по-натам в другата зала, защото са ни приготвили много вкусна и здравословна храна. Смятам да разпитам и готвача какво точно е направил, как го е направил, защото искам да си обогатявам кулинарните способности. Трудно ми е. Аз вкусовите рецепти. Ти си телец. Аз съм си чревоугодник. Ти си чревоугодник, така че давай да отидем натам да видим какво се случва. Благодаря ти. И аз ти благодаря за поканата и успех още веднъж на тебе и екипа. И така вече се намираме в ресторант Triple Eight, който е азиатски ресторант и на мен ми е изключително интересно, тъй като нямам много познания. Шеф, може ли да разказваме нещо заедно, нещо, което ни е интересно и по-скоро на мен де, защото ти си ги знаеш нещата, минах на ти. Може ли? Разбира се. По-лесно ще ми бъде. Кое е най-традиционното нещо, което може да видим в азиатската кухня? Гледаме нещата да са хем автентични, хем традиционни, хем да бъдат малко по за нашата кулинарна сцена. Затова нещата като рецепти са пипнати доста, но пък са много интересни за нашия вкус. Мисля, че сме в десятка. Хем са адаптирани, хем са автентични. Абсолютно да. Много е интересно. Повечето от нещата, които виждам тук, които и моите гости преди това опитаха, са интересни, изглежда много вкусно. Благодаря. Наистина сме се постарали. Във времето успяхме да внесем в България неща, които може би не са стъпвали и за нашите мили гости беше интересно да ги пробват, да се докоснат до тях и за нас си беше удоволствие. Шеф Великов, това какво е сега зеленичко? Сега слагаме малко микрограх. Той подчертава вкуса на ястието, което ви приготвям. Сьомга с зеленчуци, с къри сос, кокосово мляко, нещо нежно, свежо. Топлиме соса в момента. Остават декорациите. Нещата, пак да кажа, така сме ги направили, че да не са точно в някоя дадена култура, дали ще е Китай, дали ще е Тайланд, Индонезия. От всякъде сме взели по-малко, но сме си сложили и нашето виждане. Нещата са... Значи при всички положения можем да кажем, че тук е нещо уникално. Задължително, да. Всеки път е уникален. И сега ще имам тая възможност. А то се приготвя тук на... Абсолютно да, на тепаняки да го приготвяме. Всичко е пред вас. Мисля, че е време да поканя и Боби и да опитаме заедно това, което шеф Великов ни е приготвил. Изключително съм впечатлена. Добре, то ми е жал да го пробвам. Не. Да си го пробвам Ще ви хареса. Другия път, като дойдете, това е най-трудното нещо при един готвач. Когато го направи, да се развали, но пък следващия път да го повтори. Ние сме го усъвършенствали, така че не се притеснявайте. Така че всеки път е по този начин и по всички положения, като се влюбя сега в това ястие, ще мога всеки път да го ям по един и същи начин. Това е идеята. Прекрасно. Мога да пробвам, нали? Заповядайте, моля ви се. Може ли всеки ден да идвам?
Това беше всичко за днес. Надявам се да сме ви били интересни. На мен винаги ми е много интересно. Надявам се така да бъде и за вас. Благодаря ви за вниманието. Оценявам това, че прекарахте времето си, което е безценно, със свободен достъп.